Сега, скъпи приятели, в моите ръце държа един сертификат, което пише Сабина и Цветомир Велинови за това, че са... Това не го видях. Сертификат за семейство, за пример, се връчва на Сабина и Цветомир Велинови. Аплодисменти! За това, че са всеотдайни родители, добри приятели, достойни и раздаващи се винаги и по всяко време. Аплодисменти, дами и господа! Този страхотен подарък е от семейство Кръстеви. Живи, здрави и на здраве! И нека Бог да ги благослови. Продължаваме ли?